Лошото време не попречи на планираната протестна инициатива деца, родители и ръководството на шахматен клуб Асеневци да се съберат в центъра на Велико Търново. Ние търсим шахматен дом за своите деца, които, както виждате, не са малко. Днес времето не е с нас, вали дъжд, дори аз виждам, че може да се превърне и в сняг, но това са условията, по които ние можем да работим към момента и затова ние сме тук и днес, въпреки че времето не е с нас. А какво искаме всъщност? Единственото, което искаме е шахматен дом за децата си. През времето обаче са ни предлагали различни помещения, които така се представят по един много приначен начин. Тук сме да го подкрепим. Един от най-добрите клубове в страната. А е някак срамно, така да се каже, да нямат помещение. Те играят онлайн, защото няма къде. Управителят на общинското предприятие Спортни имоти и прояви Петко Павлов заяви, че многократно са предлагали помещения на клуба. Едното от тях е в съседство с шахматен клуб Етър в сградата на стадион Ивайло и не в сегашният ремонтиран вид, но и то по една или друга причина е отказвано. През 2016 година проведох първия си разговор с шахматен клуб Асеневци. Тогава на дневен ред пред тях не стоеше въпроса изобщо да стопанисват съвместно с друг клуб дадено помещение. Те искаха самостоятелно помещение, което е, разбира се, най-хубаво за всеки един спортен клуб. Тогава им предложих 2-3 различни варианта в рамките на спортни имоти, които по една или друга причина на тях не им допаднаха. На този етап от общинското предприятие Спортни имоти и прояви имат предложение за помещение, което се очаква да бъде разгледано от клуба. В рамките на деня Петко Павлов е инициирал и работна среща между ръководителите на двата клуба за диалог, какъвто по думите му досега е липсвал. Междувременно от клуба Асеневци обявиха, че докато не се намери решение на проблема, в знак на протест ще се събират за партия шах всяка седмица.